Ще ни кажете ли какво представлява процедурата Макролейн? Тя не е процедура. Всъщност говорим за препарат, който се нарича Макролейн. Процедурата може да се каже, че е процедура, която се състои в инжектиране на макролейн в областта на бюста с цел неговото увеличаване. А всъщност Макролейн какви съставки има? Какво всъщност представлява? За съжаление, нали знаете, че това не мога да ви го кажа. В смисъл такъв, това е тайна на фирмата, която произвежда Макролейн. Но Макролейн е препарат, който в неговата основа стои хиалуронова киселина. Разбира се, променена е молекулата на тази хиалуронова киселина, като различни цели се преследват. Да може да се инжектира по-голям обем, да бъде по-издръжлива като време на усвояване от организма, т.е. да издържи препарата по-дълго време в тялото. Сега точно каква е съставката и точно каква е молекулата не мога да ви кажа, защото ако знаех, аз щях да го произвеждам и нямаше да има нужда. Но става въпрос за хиалуронова киселина. Да, в същността на въпроса става въпрос за хиалуронова киселина. Хиалуроновата киселина, знаете, че се използва много в естетичната пластична хирургия и в козметичната дерматология, като в интерес на истината трябва да кажа, че с нея работят предимно козметичните дерматолози. Тоест тя е обект на внимание предимно на дерматологията, отколкото на хирургията. Тя се използва много често за попълване на бръчки в областта на лицето, придаване на обем на устни. Също така понякога се използва за придаване на обем в областта на скулите. Най-различно е приложението на хиалуроновата киселина. Тя нормално се съдържа в организма. Има я в много структури такива на организма. Например, в ставни повърхности, в пръстените на клапите на сърцето. Много са структурите в организма, където тя нормално съществува. Хиалуроновата киселина, която използват дерматолозите и ние, пластичните хирурзи, тя е синтетично създадена. Тя има различни такива срокове на усвояване, в зависимост от това на коя фирма се използва препарат. Но ние говорим специално за препарата Макролейн, който е производствена фирма, т.е. носител е QMed за България. А всъщност от колко години тази киселина се използва за увеличаване на бюста? Тя в България се използва от около година, може би максимум година и половина. Но тя се използва доста от по-дълъг период в Западна Европа, най-вече в скандинавските страни. Тя е производство на шведска фирма, нали, този препарат. Доста добро приложение този препарат намери в страните от Азия и в Япония. Като там, разбира се, по обясними причини, там и едно съвсем малко увеличение на бюста на онези жени е напълно достатъчно. Разбира се, там и стандарта на живот е много по-висок, отколкото в Европа, да не говорим на Балканския полуостров. И поради тази причина в страните от Азия, така и най-вече в Япония, там жените просто могат да си позволят едно такова увеличаване на бюста с този препарат Макролейн. А горе-долу каква е цената на една такава манипулация? Цената е висока, но това не е най-важното при този препарат. Не е най-важно така за предмет на дискусия. Но да, цената е висока. Цената на препарата преди около година, когато влезе в България, беше 20 евро на милилитър. Това означава, че ако вие решите да увеличите с 150 до 200 милилитра обема на бюста си от всяка страна, 150 в ляво и 150 в дясно, това означава, че като цяло вие трябва да инжектирате в себе си, в бюста си 300 милилитра. 300 милилитра по 20 евро са 6000 евро. Това е единственото нещо, обаче това е само началото. След една година, по препоръка на фирмата вносител и производител, разбира се, и по препоръка на хирурга, който инжектира, то такова е правилото, така трябва да се направи, след една година трябва да се ретушира, т.е. трябва да се реинжектира още половината количество на това, което е инжектирано преди около година. Тоест, след една година приблизително вие трябва да инжектирате още колко? В евро още 3000 евро. Което прави повече от двойно. 9000 евро за тази процедура, за тази манипулация и вие ще имате един сравнително, не бих казал дори добре, леко увеличен бюст в продължение на година и половина-две. Което като сума е
2 пъти, дори и малко повече от 2 пъти в повече, отколкото струва цената на една операция за увеличаване на бюста с използване на импланти. Като говоря за импланти, на най-скъпата е най-така добрата фирма. Най-скъпите импланти. А това е относно цената. Относно ефекта, какъв ефект се постига? Ефектът е сравнително добър. Сега аз лично предпочитам да не работя с този препарат. Имам своите основания за това нещо. Какви са те? Всеки един хирург, когато предпочита да работи с един препарат или да не работи с него, или по една оперативна техника, или друга оперативна техника, той трябва да има своите основания, той трябва да има причина. Или, например, когато пациент попита защо вие ми препоръчвате този метод или тези импланти, а не други, доктора трябва да отговори на този въпрос. Защо? Той трябва да има своите основания, своите доводи, своите аргументи. Лично аз за себе си съм взел решение да не работя с този препарат, защото имам леки не бих могъл да кажа, но имам доста сериозни съмнения относно бъдещето на този препарат. В смисъл, бъдещето в организма на човека, не бъдещето на препарата като продукт. Това, което мене така малко ме притеснява, е, че препарата след инжектирането дава една сериозна сянка в областта на бюста, която сянка гледана от доктор, мамолог, професионалист, не може да бъде на 100%, подчертавам 100%, разграничена от една сянка на един начален туморен процес, независимо дали е злокачествен или е доброкачествен. Защото там нещата се припокриват. Може да бъде на 100% разграничено при ядрено-магнитен резонанс, но колко жени в света си правят ядрено-магнитен резонанс и така. Това е една от основните причини, поради която аз лично бягам от работа с този препарат. Сега, ако някоя пациентка прекалено много настоява, естествено, че ще го направя при нея, но до сега трябва да ви кажа, че нямам нито една така, която много да е настоявала и аз да съм се съгласил. Пак, както ви казвам, имам своите причини за това нещо. Не само тази сянка, просто самият ефект след инжектирането на препарата не е с онзи блестящ резултат, който ни уверяват както фирмата вносител, така и фирмата производител, че би трябвало да има след инжектирането на този препарат. Окей, има техника за инжектирането на макролейн в организма, в областта на бюста. Стриктно разчертаване на полета, така наречената меш или мрежеста такава разчертаване. Внимава се много, еднакво количество отляво, еднакво количество отдясно, еднакво количество във всеки един квадрант и така нататък и така нататък. Но все пак това го прави човешка ръка и аз мога да кажа съвсем така отговорно, че почти няма доктор на света, който да може да инжектира този препарат точно там, където мисли, че го инжектира. Защото то се минава през тъкани. Понякога част от препарата остава в жлезната тъкан, понякога е инжектиран под мускула, големия пекторален мускул, понякога над него. Не може човек да го инжектира точно така, както става поставянето на един имплант. Едно. Второ, този препарат не е той не е капсулиран. Той е в некапсулирана форма. Той е в свободна форма. Той може до известна степен и да мигрира. Той може да бъде инжектиран на едно място, а може да отиде на друго място. И има много такива случаи, които дори при мен са идвали пациенти инжектирани както в България, така и в чужбина с мигрирал препарат. Тоест той е инжектиран в бюста, след това отива някъде малко по-надолу или по-навън, към подмишницата, да речем. Значи вероятността за разместване е сравнително голяма. Съществува, нормално е. Това е нормално. Това е нормално. Тази вероятност съществува. Съществува също така опасността от натрупване на съединителна тъкан около препарата, който е инжектиран, придърпване на околните тъкани, т.е. получават се неравности, получават се болезнени такива конгломерати, получават се понякога придърпвания. Изобщо картината не е много блестяща. Лично аз не съм очарован от изобщо така поведението на препарата и ефекта, който се постига. Който освен това е и сравнително краткотраен. Да, краткотраен е. Ефектът не е сравнително, той е много краткотраен. За 9000 евро да си направите операция и да имате само година и половина до 2 ефект, просто нямам какво да кажа повече. Значи според вас този препарат няма кой знае колко голямо бъдеще в България и от тази гледна точка? Кой знае колко голямо не, но той има своето бъдеще. Това е препарат, който има своето място, макар и малко. Лошото е, че
се опитва препарата да завоюва територии, които не му принадлежат. И той просто няма как да ги завоюва тези територии. Едно и друго, което искам да кажа е, че например, ако вие сте Мадона и трябва да направите един концерт за една година и през тази една година бюста ви да изглежда по-секси, по-пълен, както и каквато дума да измислите, окей, а и за Мадона 9000 или 15 000 евро нищо не е. Но за един така човек, който за една жена, каквато и да е тя, 9000 евро, за да има бюст за година и половина, две максимум, все пак е доста сериозна сума. Нали, разбирате, че хората си купуват кола за 9000 евро. А може ли по някакъв начин поставянето на макролейн да бъде опасно? Да, това може да бъдем сигурни. Това е абсолютно така. Тя се разгражда напълно. Малко проблема тук остава с така наречените сраствания и съединителна тъкан, която е образувана по време на инжектирането и около самия препарат в началото, когато е така наречената реактивна фаза. Тези сраствания и тези така вкълцявания на тъканите, образно казано, нали, на непрофесионален език, те остават и в последствие. Но препарата не предизвиква никакви вредни, или поне не е доказано до сега, да предизвиква някакви вредни за организма така последствия. Той не може да образува никакви, да речеме, израждания на клетките в посока туморен процес. Било злокачествен, било доброкачествен. Това е клинично и експериментално доказано. Но въпреки всичко, аз лично пак имам една малка резерва. Единствено това, което ще кажа е, че, например, в Съединените щати препарата все още не е разрешен за употреба. FDA, агенцията в Съединените щати, която е една от най-строгите агенции в цял свят, все още не го е разрешила за употреба. Там течат някакви процедури, но аз си мисля, че скоро тя няма да го разреши, защото просто американците са много... така обичат да гледат всичко под лупа и не могат да пуснат нещо, което да имат и най-малкото съмнение, че то няма да бъде добре за гражданите на Съединените щати. Докато у нас е разрешено. Не у нас. Той е разрешен в Европа. Препаратът има европейски сертификат CE качество за Европа и под егидата на този европейски сертификат се внася и в България. Българската агенция за лекарства и лекарствени средства е дала разрешение на препарата, тъй като той има така наречения CE сертификат. Това е нормално. И все пак за жените, които искат да го използват, тъй като казахме, че може да навреди ако се прави някаква мамография или нещо подобно, желателно ли е преди да се сложи, да се отиде на един такъв преглед, за да сме сигурни, че всичко е наред? Това е въпрос на решение на лекаря, който ще инжектира препарата. Ако лекаря, който инжектира препарата, прецени, че иска да види една мамография или просто едно ултразвуково изследване, преди, за да има изходни данни за това какво се случва след инжектирането на този препарат, да, но това е решение на хирург. И разбира се на пациента. Пациента може да го направи на собствена воля. Това не е никакъв проблем. А би ли пречило на едно евентуално кърмене? Фирмата производител твърди, че не пречи на евентуално кърмене. Аз лично не мога да кажа. Нямам така наблюдения. Въпреки всичко, не знам. Нищо не мога да кажа. Може и да пречи, може и да не пречи. Аз съмнявам единствено за срастванията, които се получават, че те могат да попречат на едно евентуално кърмене. Тази цикатрисиална тъкан, ръбцова тъкан, която се образува вътре, около препарата, който е инжектиран. Той не може да навреди, но той просто, наистина думата е пречи на добрата диагностика. Той пречи на диференциалната диагностика. Диференциална диагностика означава да разграничиме нещо, което е в тялото на един пациент, като даден резултат, разбира се, като ефект на някаква снимка или нещо, което ние виждаме там на тази мамография или на ултразвукова диагностика, той пречи на диференциалната диагноза. Тоест, ние не може да кажем дали тази сянка, която се вижда, се дължи на препарата инжектиран или се дължи на някакъв започващ процес, не дай Боже, злокачествен в тази област. Това е нещото, което нито един пациент не знае, не му се казва нито от фирмата производител, нито от фирмата вносител, нито пък от доктора, който инжектира препарата. Защото това естествено ще изплаши пациентите и те може би няма да се подложат на тази манипулация. Но моето мнение е, че пациента трябва да знае абсолютно всичко. Защото аз пак казвам, да, в Европа и предимно в скандинавските страни, най-вече в Швеция, където препарата е
Там се произвежда. Там колегите мамолози, т.е. онези, които се занимават с диагностиката на заболяванията в областта на женската гърда, те имат много богат опит и много добре знаят да гледат и имат и съответната надежна технология, с която да гледат и могат да разграничат една сянка, породена от препарата макролейн, и една сянка, породена от някакъв туморен злокачествен процес, например. Докато в България този препарат е много нов и почти мога съвсем така смело да кажа, че в България няма колеги, които да могат на 100% да направят ултразвукова диагностика, да разграничат дали сянката е от препарата макролейн или се дължи на някакъв започващ туморен процес. Естествено, когато един доктор има такова съмнение, той изпраща пациентката или на мамография, или на ядрено-магнитен резонанс, или на някакво друго изследване, което може да даде по-точни резултати.